керамика, това е на края на надлеза. Това са едни огромни количества пясък, повярвайте ми, след което ги товаря на личния ми автомобил. Запълвам дупките под надлеза, които примерно са останали след някоя авария на ВиК, които поради някаква причина не са запълнили тези същите дупки в определения срок, което го пише в наредбата на почти всяка община за възстановяване на настилката в първоначалния вид в определен срок, за което следват санкции. Това е друга тема, няма да продължавам по нея, защото на този въпрос трябва да отговорят представителите, които не ги виждам тази вечер, а бяха поканени. Да, не е тайна, поканих представителите на коалиция БСП и Атака, както и на ГЕРБ. Поканих Танчо Рангелов, който е много ценен човек, който също милее за тази така наречена гара Елин Пелин. И с това, което показва не само в това читалище, но и... Съжалявам, може би вижда се, шторите пречат в момента, но Данчо е инициатора за да се окоси тревата точно ето пред това читалище при 2 седмици. Аз, за съжаление, бях малко ангажиран и се включих в последния момент. Тревата беше до коленете, но всъщност то се вижда на неокосената част докъде е било. Жалко, наистина жалко. Това е един от поводите, за които аз реших, тъй като обикновен гражданин успявам да окоса около надлеза в радиус 200 метра, 300 метра, покрай Булгара, стигам до гробището, стигам в основното училище, защото и в основното училище тревата беше до коленете върху плочките, да не говорим в тревната площ, което е недопустимо според мене.